Октомври е европейският месец на киберсигурността. Затова днес на Тесния F1 ще обърнем внимание именно на опасностите, с които могат да се сблъскат децата в мрежата и къде да потърсят помощ. Ще ви покажем за какво да внимавате като родители и как да ги предпазите. В предаването ще видите още как онлайн да си изварите свидетелство за съдимост, какво ново в Notepad, как може да откриете шрифта на всеки текст, който ви хареса в интернет. През първите 3 месеца на тази година на горещата линия на Националния център за безопасен интернет са получени 30 000 сигнала за онлайн престъпления срещу деца. За сравнение, през изминалата 2023 те са били общо 46 000. На горещата линия наистина най-често се подават сигнали, свързани с престъпления срещу деца, свързани с онлайн сексуална експлоатация и след това измама и изнудване, обикновено свързани чрез изпратени голи снимки, с които децата биват изнудвани за още голи снимки или видео. И това, за съжаление, е доста травмиращо за децата. Националният център за безопасен интернет има 2 линии за помощ. Горещата е за онлайн престъпления срещу деца, а консултативната за съвети и решения на проблеми от онлайн пространството. На консултативната линия получаваме сигнали за всякакви проблеми на децата, които обаче не са престъпления, като онлайн турмоз, фишинг, откраднат профил, разпространяване на лични данни, хакване на сметки, злоупотреба с карти кредитни на родители през детски профили. Имаме ситуации, в които децата се обаждат и питат как можем да си защитим по-добре социалните мрежи, какво да правя, когато някой ме турмози в онлайн игра. Така че много е по-пъстър с сигналите и обажданията на консултативната линия, която, разбира се, има точно и такъв характер да подкрепи и дори да направи превенция. В днешно време, особено в последните, да кажем, 2 години, с бума на така речени изкуствен интелект и генеративните модели, най-опасното нещо за един млад човек, развиваш своя мироглед, своя ценностен компас, е наистина дезинформацията, мисинформацията, фейк нюз. Тези неща в днешно време много трудно могат да се разпознават, особено когато говорим за текст, генериран, фалшив текст или с взети факти извън контекста, украсени и така нататък. Тогава човек трябва да бъде трениран и във времето той сам да се научава кое звучи правдоподобно и кое не. Експертите по киберсигурност разпознават различни видове подвеждаща или зловредна информация. Мисинформацията е погрешно съдържание, което се разпространява неумишлено. За разлика от него, дезинформацията и фалшивите профили са създадени преднамерено с цел да навредят или подлъжат неопитните потребители. По темата с фалшивите профили, независимо за коя платформа става въпрос, те всички страдат от това, че в днешно време, пак казвам, свързано е с генеративните модели, страдат от наплив от фалшиви акаунти, най-вече автоматизирани ботове, те са регистрират хиляди на ден във всяка една платформа. По това човек как може да прецени даден акаунт дали е истински или не. Примерно в моя Twitter акаунт постоянно получавам лични съобщения, заявки за приятелство и така нататък от акаунти, които са със странни имена, най-вече такива, които самия юзернейм е име и отзад цифри, защото почти всички такива, да кажем, тук говорим TBKF, най-вероятно е заето и добавят цифри, за да може и това са генерирани случайни цифри, кога е добавено относително скоро, не е ползвател, това, което и в други профили се вижда, примерно често те са следвани от няколко човека, пък следват десетки, стотици, хиляди, за да могат да правят някакъв трафик, да генерират активност. Те харесват страници, лайкват, решерват и така нататък. В повечето случаи напълно случайен принцип. Може да се види и тяхната история. Те често нямат история или тя е тотално рандъм.
повечето случаи, пак казвам, те са копирани неща и така нататък. Не се заблуждавайте, че да се направи фалшив профил е трудно. В мрежата има множество инструменти с изкуствен интелект, с които само за минути измамниците се здобиват с нова самоличност. Един такъв инструмент преди време е създаден. Сайт, който показва силата на тези генеративни модели. При всеки рефреш на страницата се генерира снимка, профилна снимка, която няма нищо общо. Нали, може да ни изглежда като истински човек, но това е генерирано от нула от компютър. Нали, много лесно могат да се генерират профилни снимки, цели резюмета. Нали, има сайтове, които могат нали, да се резюмират, ето, примерно, да се копира текста, структурата, да се подмени само името, телефон и така нататък с цел фишинг или измама или нещо друго. Нали, в момента е много такъв проблем как се наемат хора, когато става дума за отдалечена работа. Генератори, случайни генератори на имена, нали, ако в контекста на някоя държава могат социални осигурителни номера, ЕГН-та и така нататък. Освен да разпознават фалшиви профили, тинейджерите трябва да знаят как да защитят своите акаунти в мрежата. За целта е добре да научат отрано, що е то киберхигиена, а това са всички добри практики, които ще осигурят на детето ви безопасност в интернет. Знаеме, че когато се регистрираме в една платформа, имаме три основни елемента при удостоверяването и предоставянето на достъп до тях. Те са именно нещо, което знаеме, нещо, което имаме и нещо, което сме. Трябва да знаеме, че при създаването на един профил, това, което знаем, са потребителско име или имейл, с който се регистрираме и парола за достъп. Това, което притежаваме, може да са някаква карта или пък телефон с приложение за еднократна парола, което предоставя второ ниво на сигурност. И това, което сме, е пръстов отпечатък или лицево разпознаване върху устройството, с което работим. Паролата е основният щит на всеки профил. Затова покажете на децата си какво я прави силна. Тя трябва да е дълга и да съдържа малки и главни букви, също така числа и специални символи. Говоряки за сигурността на паролите, които използваме за нашите профили, на екрана в момента виждате един такъв много лек сайт, който ни предоставя сигурни пароли, които са всеки път неповторими и достатъчно сложни, покривайки изискванията на различните платформи за комплексност на дадена парола. При рефреш на сайта излиза новата парола и може да се използваме вече за регистрация в съответната платформа. Като виждате, изключително дълга парола, няма никаква логика в нея и смисленост и това затруднява страшно много хакерите от това да я научкват или пък да изчерпат цялата възможност от комбинации между цифри, букви и символи. Така че един сайт iNeedPass.com, който е изключително лесен за използване. Единственото му предназначение е точно това. При всяко рефрешване на сайта да генерира уникална парола, която да може да се използва. И това, което искам да спомена е, че сайтът е разработен от български специалист по киберсигурност, така че ето и нашия принос в цялата картинка. Такива дълги комбинации трудно се помнят, затова научете децата да използват менеджери за пароли. Те са като органайзери за тайни ключове. Предпазват паролите и могат да ги синхронизират между различните системи. Повечето интернет браузери разполагат заградени пасуърд менеджери, които да съхраняват вашите пароли. Такъв е и случаят с Google Chrome. След всяка регистрация или влизане в акаунт, браузърът ви пита дали да запази паролата за дадената платформа. Ако искате да достъпите вече запазените пароли, трябва да влезете в менюто с настройки и да изберете опцията Autofill and Passwords. В подменюто ще откриете връзка към Password менеджера на браузъра, откъдето може да редактирате и изтривате вашите пароли или да добавите нови. Можете да използвате и външни менеджери като KeePass, който е подходящ за всички операционни системи. В него може да сортирате своите данни. Дори когато сте спазили всички правила за безопасност при регистрация, данните ви все пак могат да бъдат хакнати. На тази опасност сме изложени всички и няма застраховане. Затова е добре тинейджерите да изградят навика да проверяват дали имейлът им е все още защитен или е време да сменят паролата.
Ще покажем един сайт, в който може да проверим всъщност нашия имейл, дали съществува в някои от вече известните такива течове на данни. Както виждаме, тук имаме милиарди записи от познати вече такива течове, милиарди записи на акаунти, които са били част от тях. Поставяйки и написвайки, попълвайки нашият имейл адрес в полето в сайта, чрез натискане бутона, може да провериме в кой точно теч. За щастие, този имейл, който в момента проверяваме, добри са новините за него, защото не съществува в нито един от базите данни, които има налични на сайта. Но това е един инструмент, чрез който всеки един от нас може да влезе и да провери в кои сайтове, в кои платформи нашите потребителски данни по един или друг начин са били достояние на външни лица и задължително трябва да предприеме смяна на парола там и активиране на двуфакторна аутентикация, където това е възможно в наши дни, в 99% от платформите, които използваме в ежедневието си, това е налично. Двуфакторната идентификация е още една защита, която експертите по киберсигурност препоръчват. Да, тя може да е досадна за някой, но ако профилът на детето ви бъде хакнат, ще получите известие. Платформата ще ви поиска потвърждение за нерегламентираното влизане в акаунта му. Така ще можете да спрете атаката и да защитите данните на детето си. Когато става въпрос за персонална сигурност и поверителност, обикновено въпроса и задачите не са, нали, не са лесни, но има материали в интернет, които помагат, особено такива чек-листове, които помагат човек да се ориентира какви стъпки трябва да предприеме, за да е по-сигурен и един вид да неговата информация да е по-защитена в интернет. Един такъв сайт, който сито му отскоро съществува, е DigitalDefense.io, където в различни направления човек може да влезе, примерно в социални мрежи, може да влезе и да види какви са стъпките, за да повиши своята сигурност и поверителност. Нали? Вече зависимост кои стъпки са приложими, може да избере игнор или да каже, че човек си го е направил това нещо. И когато е готов и отбележи какво е направил, нали, тук има и напътствие как да се подобри и тук вече в една красива диаграма може да се види във всяко направление колко добре му е, нали, има такива, които са essential, т.е. важни и базови, такива, които са опционални, такива, които са за по-напреднали и вече ако искаме на следващо ниво. Нали, този сайт е един прост пример, много ресурси има в интернет. Човек е важно винаги да намери баланса на това какво му е удобно да използва, но същевременно да повишава своята сигурност. Това е нашата интернет страница на Центъра за безопасен интернет, на която можете да намерите не само много материали и полезна информация, но основното, което искам да демонстрирам е как работи нашата чат линия, която е безплатен чат модул към консултативната линия за онлайн безопасност 124-123. И сега ще ви покажа как, например, в ситуация на онлайн тормоз, едно дете може да потърси помощ тук. Важно е да има име или псевдоним, не е задължително името да е вярно, тъй като едно от ключовите неща на нашата линия е, че тя може и е анонимна, така че за това няма да напиша имейла и ще си задам въпроса, който е свързан с това, че ме тормозят в училище и в онлайн пространството. Натискаме Започни чат. И след малко ще видите как симултантно консултантът отговаря на моя чат. Много е подходящ чата за деца, всъщност 80% от децата и подрастващите и младежите ни търсят през чата. Телефонната линия 124-123 по-често се използва от родителите, от учителите, от други професионалисти. Консултантът, който е поел случая, има за задача да установи проблема и да предложи решение, без да навлиза в личното пространство на детето. Именно за това той задава ориентировъчни въпроси, за да оцени ситуацията. В момента демонстрирам една от традиционните форми на тормоз, която преминава от училище, от училищния тормоз към онлайн тормоза. Това са подигравки, свързани с това колко
е високо, пълно или слабо детето, общо взето, това са класическите неща, през които децата виждат различия и се възползват от тях, за да обидят. Много често децата, които се свързват с нас, споделят, че се притесняват да кажат на родителите си, притесняват се да говорят с учителката, с класната, защото на едно по-дълбоко ниво вярват, че те си заслужават да бъдат тормозени и да бъдат обиждани. А истината е, че това не е така. И по-скоро тормоза се случва заради липсата на толерантност, която да е развита от децата, от липсата на добра комуникация и не на последно място умението на децата да разрешават конфликти. Социалните мрежи и платформи позволяват подигравките да продължат и след като ученикът се прибере от дома. В интернет те прерастват в кибертормоз, а това вече е проблем, с който детето не може да се справи само. Много е важно и родители, и учители да са с отворени очи, когато забележат някакъв специфична промяна в поведението на детето, да имат предвид, че то може да се дължи на ситуация на онлайн тормоз. Децата много често, когато са подложени на онлайн тормоз, стават по-агресивни или пък се затварят в себе си, започват да променят поведението си и в клас, и резултатите си в клас. Вкъщи родители могат да забележат промяна в навиците на детето, в желанието им да се храни, в съня им. Много деца започват да снуват кошмари, да не могат да спят спокойно и изобщо да заспиват трудно. Често знак е, когато детето захвърли телефона и не иска да погледне в него, докато е вкъщи, или пък го крие, или пък родител види така промяна в лицето му, в мимиките им, когато гледа нещо в телефона. Често кибертормозът се осъществява в общи чатове, които децата правят помежду си. В 80% от случаите проблемът не е споделен с възрастен, било то родител или учител. На практика така работи линията и един чат може да трае 5 минути, може да се трае 10 минути, но може да трае 45 минути, в зависимост какъв е случая и с какво се обръща детето. Понякога децата ни пишат в междучасията и звънецът бие и чата спира и го подновява пак в следващото междучасие. Понякога децата ни търсят в късно вечер, когато всъщност чата не е активен, но когато ни пишат извън работно време след 6 часа, той идва при нас като имейл, така че ние можем да отговорим на детето или на възрастния, който ни е потърсил за проблем с дете. На нашия сайт има много материали, в които родители, учители и образователни специалисти могат да открият в частта материали. Тук в частта за родители имаме доста полезна информация за семейните правила за екранно време, как могат децата безопасно да ползват интернет. Имаме компас за родители и препоръки за сигурност, свързани с работата в интернет. Имаме и видеа, които са доста различни и интересни, от заснети като на филм, така и анимирани, като покриват всички възможни теми. От хакване на профил в Instagram до защитите на мрежите, социалните мрежи, какво да качваш и за какво да внимаваш, как могат да ти хакнат профила, включително и плащания онлайн, фалшиви новини, нещо, от което децата доста пострадаха по време на COVID. Преди да обидиш някого, думите, написани онлайн, не изчезват. Написаното остава. Сподели с учител или родител. Блокирай този, който те обижда.
ако си бил свидетел на тормоз или самия ти си бил жертва на такъв. Потърси помощ. Цел да ви спестим време, вече във всеки епизод ще ви показваме как да се здобиете онлайн с различни документи от администрацията. Ще представяме по една електронна услуга от заявяването до получаването й от портала на Министерството на електронното управление eGov.bg. Там са събрани онлайн услугите, предоставени от институциите и общините. Едно уточнение. За да се случва всичко напълно дистанционно, ще ви необходим квалифициран електронен подпис. Можете да заявите услугите в портала и с други средства за автентикация, но само с КЕП ще ги получавате онлайн и ще заплащате дължимите такси. Единствено така процесът може да бъде изцяло дигитален и да ви улесни напълно, каквато е и целта на нашето предаване. Всяка една от електронните услуги можете лесно да намерите през полето за търсене на страницата. В този случай ще извадим електронно свидетелство за съдимост. Намирате услугата и натискате бутона Заяви. За средство за автентикация избирате квалифициран електронен подпис или това, с което разполагате, а след това натискате бутона Вход. Тук ще видите, че единен граждански номер е автоматично попълнен, а в съседното поле трябва да въведете електронната си поща. От падащото меню може да изберете с каква цел изваждате вашето свидетелство за съдимост. В полето за свободен текст трябва да опишете подробно причината. В горното поле избрах работа и в случая трябва да напише за каква длъжност ще бъде. Следваща стъпка е да изберете начин на плащане. Това може да е по банков път, може да платите с карта или да изберете някой от другите електронни методи за плащане. Услугата струва 3 лева и трябва да направите плащането до 14 дни. След като изберете метода на плащане, трябва да натиснете бутона Заяви свидетелство за съдимост. На тази стъпка вашето заявление е успешно подадено и трябва само да заплатите услугата. А до няколко дни ще получите на електронната си поща уведомление, че заявката ви е обработена, както и линк за сваляне на самото свидетелство. В дигиталното пространство всичко се променя толкова бързо, че е трудно да го проследите. Ние ще ви държим в течение с новата ни рубрика F1 Update. Какво се промени в Notepad? Вижте! Голям апдейт на Notepad след близо 41 години живот. От март тази година програмата за базова текстообработка най-после има проверка на правописа и AutoCorrect. За момента те не се поддържат на български език. Функциите работят като в други текстообработващи програми. Ако думата е написана неправилно, при проверка на правописа се подчертава в червено. Можете да кликнете с ляв бутон на мишката върху нея и ще видите списък с предложения за корекция. Автокоректът работи автоматично и отстранява дребни и очевидни правописни грешки. Всяка от тези функции може да бъде деактивирана от настройките на Notepad. Оттам може да изберете и за кой тип документи да работи проверката на правопис. Например, при TXT да е активна, а при MD – не. Функцията е изключена по подразбиране за основните типове файлове, свързани с програмирането. Актуализацията навлиза сред потребителите на Windows 11 през магазина. Апдейтът се разпространява поетапно и е възможно новите функции все още да не са достъпни за всички. В Notepad има още няколко промени, основно свързани с персонализирането на изгледа, като поддържане на тъмен режим и различни теми. И още едно попълнение в предаването ни през новия сезон. Минути, в които експертите ще ви показват хитри начини да постигнете най-добър резултат при работа с дигиталните технологии. Фотографичен дизайнер, а и доста често напоследък правим видеа, в които се налага да използваме шрифтове. Си харесваме много такива и искаме да знаем какви са шрифтовете, които са използвани. Затова можем да използваме това разширение, което е добре интегрирано в Google Chrome, а именно Fonts Ninja.
Намираме Fonts Ninja горе в лентата с разширенията. Избираме сайт, от който много сме си харесали някой шрифт, но не знаеме кой е, за да може да го ползваме. В момента сме отворили един сайт с номинации за най-добрите уебсайтове, които са за месеца или за седмицата, няма значение. Ще отворим произволен такъв и ще селектираме нашето разширение. В този момент той сканира цялата страница и минавайки през шрифта ни казва името на шрифта, колко пункта е, каква е височината, какво е отстоянието и какъв е цвета на шрифта. Така че, който е по хекс. Така че във всеки един момент ние може да си намерим този шрифт и съответно да го ползваме, стига той да е безплатен. В Натисния в едно днес систематизирахме основните опасности пред тинейджерите в интернет. Дадохме ви и оръжията, с които да ги предпазите. Не губете време, а ги научете как да се защитят в мрежата. Бъдете с нас и следващата седмица, а до тогава може да потърсите Натисния в едно в YouTube и Facebook. До скоро!